Аз не съм Фред и вие не сте Фред. Не, вие сте много Фред, защото си защитавате колекторите. Ела ми направи реплика, ако имаш нещо да ми кажеш. Не ми суфлира, ела ми направи реплика, ти казвам. Моля Благодаря. учтиво да се отнасяте към колегите в зала. Друга истина, която искам да ви кажа от тук, е във връзка с един така доста охранен и охраняван, който стои тук на първия ред от новото начало. Има доста интереси в колекторските фирми. Сега ще видите как и новото начало ще гласуват за. Само че той също го няма тук, както БСП, по абсолютно същия начин. И няма кой да му ги гласува. Нека да дойде той да си ги гласува сам. Даже господин Байрам, тук вместо да ме гледате и да ми суфлирате, може да отидете и да го викнете, да дойде тук той да си ги гласува колекторските фирми. Нека да си ги узакони, защото нас от меч ни е срам от този закон. Ние ще подкрепим само и единствено единия член, който защитава българските граждани и нищо друго. Няма да ви узаконяваме колекторите. Ако искате, повикайте си го да дойде тук, да си гласува СГ груп, Свети Георги груп, без значение кой е в търговския регистър. Ние знаеме, че вие сте царе на схемите и е друго лице записано в търговския регистър. Знаеме, че ги можете тия неща. Аз не съм Фред и вие не сте Фред. Не, вие сте много Фред, защото си защитавате колекторите. Ела ми направи реплика, ако имаш нещо да ми кажеш. Не ми суфлира, ела ми направи реплика, ти казвам. Моля Благодаря. учтиво да се отнасяте към колегите в зала. Има ли реплики към изказването